Сутрините бяха непредвидими. Но сега започват гладко с тример за брада Philips серия 7000 с вграден вакуум. Избирам желаната дължина и получавам равномерно оформяне с по-малко движение. Без да оставям следи както преди. Онези малки косъмчета вече не са навсякъде. Защото той оформя брадата и почиства едновременно. Гребенът повдига космите за равномерно отрязване, а вакуумът ги засмуква и задържа вътре в тримера. Мога да оформям контурите. Мога също да оформям мустаците и линиите на брадата си. Всичко изглежда точно както ми харесва, дори и в мивката. Почистването е също толкова лесно. А батерията сама сигнализира, когато има нужда от зареждане. Мога да използвам тримера и включен в контакта. Денят започва с лекота, точно както харесва и на двама ни.